Инструменти за работа при плетене на една кука. Основните инструменти, които са ни необходими, за да започнем едно плетиво и да го завършим, са прежда, кука, ножица, игла с тъп връх и маркери. Преждата е основният инструмент, който използваме, за да създадем нашето плетиво. Нейните материи могат да бъдат различни, естествени или изкуствени, направени от човека. Естествените могат да бъдат извлечени от растения или могат да бъдат от животински произход. Ще има специално видео, което да разглежда видовете прежди и техните свойства. Затова сега аз тук няма да обръщам специално внимание на преждата, а ще продължа с инструментите, които използваме за да плетем, а именно следващия по важност инструмент е куката. Куката ни е необходима, за да може да изтегляме и изграждаме бримките и по този начин да изградим нашето плетиво. Има различен вид куки, които могат да се ползват. Това са тези куки, които са с метален връх и с силиконова дръжка. Ето още един такъв тип. Има също така алуминиеви куки, които са изцяло алуминий и имат ето тук захват. Има с пластмасова дръжка, ето по този начин. Има и ергономични, които да са с щадящ към китката ефект, когато се плете, в зависимост от захвата. Те прилягат много удобно в самата ръка. Ето тук виждате. Или ако се държи по този начин. Това ще говорим по-късно за захвата. Има куки, които са изцяло пластмасови, но пак с вид силиконова дръжка. Тази кука също се води ергономична. Тя е много удобна за плетене на по-твърди прежди. И има и дървени такива. Така. Ако забелязвате, само за секунда, ще взема две куки. Самите върхове на куките могат да бъдат различни. Ето тук, този връх, например, е много по-остър от върха тук, да кажем. Той е много по-заоблен. Както и самия захват за преждата може да бъде по-заоблен или по-остър. Това зависи вече от типа материя на преждата, която ще ползвате, как желаете да захващате преждата. За някои прежди, които са примерно текстилни, направени от рециклирани тениски, да кажем, или други платове. Може би този тип кука да бъде по-подходяща за самото издърпване, защото примерно при друг тип прежди може да наруши целостта на нишката. Този тип кука, например, е по-щадящ към целостта на нишката. Но това зависи, както казвам, от различния тип материи, които ще се ползват за плетене, както и колко ни е удобно да държим куката, колко ни е удобно да захващаме с нея. И така, това, което мога да посъветвам, е да се изпробват различни видове куки. Ето, например, тук имаме с много заоблен връх. Това пак е така сравнително висок размер кука, за да необходимо да се изпробват различен тип куки, за да видите коя по какъв начин
какво прави и как успявате да я захванете, дали ви е удобно, дали не ви е удобна и така нататък. Следващия инструмент е ножицата, която ни е нужна да режеме нишката, когато има необходимост. И имаме също така игла с тъп връх, която използваме за прибиране на остатъчните конци, след като завършим плетивото. А докато плетем, използваме маркери понякога, за да отбележиме ключови места в нашия ред, или там, където примерно има надавки, свивки, край на реда, начало на реда. Аз бих ви посъветвала като начинаещи да използвате тези маркери за отбелязване на началото и края на всеки ред, за да може, докато свикнете с това как изглежда една примка, къде се намира, по какъв начин се позиционира в плетивото, да не я изпускате и тя да си е отбелязана, за да не изпускате. Има различен вид маркери. Ето този тип, който може да се използва и при плетене на две игли. Ето също и такъв тип. На пазара ще видите най-различни. Може да се използва също така кламер, ако нямате под ръка маркер, или една обикновена безопасна игла.